Всеки говори за медитация, добавки, детокс, но малко хора осъзнават, че начинът, по който дишат, е най-бързият и естествен начин да намалят стреса. Да, само чрез дишане. Нека да обясня как. Когато дишаш през устата, особено нощем, тялото ти влиза в режим на лек стрес. Пулсът се ускорява, а нервната система остава напрегната. Сякаш постоянно си в готовност за опасност. Затова се будиш с усещане за напрежение, дори и да си спал 8 часа. Но когато дишаш през носа, се активира парасимпатиковата нервна система. Тази, която казва на тялото: всичко е наред, можеш да се отпуснеш. Дишането през носа буквално изпраща сигнал за спокойствие към мозъка. Ето защо лепенките за нос и уста на Noseway не са просто за по-добър сън. Те са малък навик, който връща тялото ти към естественото му равновесие. Когато носът е отворен и дишането е спокойно, стресът изчезва от само себе си. Аз започнах да ги използвам в период, в който постоянно бях под напрежение. И още от първите нощи усетих нещо различно. Много по-качествен сън. Видях, че и пулсът ми беше по-нисък и също така нямах този гаден дъх. И ако има нещо, което трябва да промениш този черен петък и да не чакаш до края на годината, нека да бъде начинът, по който спиш и дишаш. В Noseway.bg започна ранния черен петък с намаление до 50%. Поръчай лепенките още днес и усети спокойствието още тази нощ.